Влюбих се в надеждата е поетична и вълнуваща история, която разказва за група тинейджери, борещи се с неизлечими заболявания. Главните герои Сам, Сони, Нео и Кьор са решени да се бунтуват срещу съдбата си и да си върнат радостите, които болестите им са отнели. Въпреки тежките си диагнози, те търсят свобода, любов и живот в безмилостния болничен свят. Един от тях вече е преживял разбито сърце и се е заклел да не се влюбва отново. Но когато в живота им влиза момиче с дяволите усмивка, всичко се променя. Те планират един последен обер, бягство, което ще ги отведе далеч от болницата и болката, давайки им шанс за нов живот. Влюбих се в надеждата е роман с месеца от драма, романтика и хумор, който разгръща теми като приятелство, любов. Смърт, надежда и мечти. Книгата е посветена на надеждата и нейното значение за човешкото съществуване.